Ние продължаваме с тема, свързана с Благоевград. Дали там може да се очакват и предсрочни кметски избори, ще разберем от настоящият все още градоначалник Румен Томов, който е при нас в студиото в събота. Здравейте, господин Томов. Здравейте. В събота, да припомним и на нашите зрители, се събраха над 200 души във ваша подкрепа пред общината. Как приемате това събиране? Очаквахте ли повече хора във ваша подкрепа? Защото все пак има решение на административния съд за това, че трябва да бъдете отстранен, тъй като не сте спазили закона. Самия протест беше организиран от група граждани, с който аз не бях запознат. Така че събрали са се определени група хора, които са изявили своето желание, своите възгледи и подкрепа за мен. Аз им благодаря за това нещо. Хората трябва да бъдат свободни, да изразяват волята и своите желания с точно такива методи. Не стоите вие за тези хора? Не. По някакъв начин не сте ги провокирали? Или... Не, не. Аз нямам нищо общо с този протест. Ако аз го бях организирал, щеше да има винаги едно по-голямо присъствие на площада в Благоевград. Добре. Така че аз нямам нищо общо с този процес. Това мога да кажа по този въпрос. Тъй като говорим за това дали има възможност за нови предсрочни избори в града, административният съд вече взе решение и даде указание на Общинската избирателна комисия да прекрати предсрочно правата на кмета, но това решение ще бъде обжалвано, или поне декларирахте, че ще бъде обжалвано пред Върховния административен съд. Направихте ли го вече? Да, направихме това. Пуснахме жалба до Върховния административен съд. Чакаме насрочване на самото дело и там ще видим кой е прав и кой не. Добре, вие сте в правото си да обжалвате, позволява ви го и закона. Но съдът, административният съд, казва категорично, че сте били едновременно и кмет, и търговец, което е в категоричен разрез с закона. Вижте, смисъла на закона е този, да няма конфликт на интереси. Това е смисъла на тези членове. От четирите фирми, които имам, трите, които работят, са прекратени. Четвъртата едно е та, което не работи от 2008 година. Така че аз съм направил всичко спрямо... Моята воля е такава да се прекрати дейността. Сега представете си примерно, че избират някого за кмет и той има едно е та, което е с хора, с техника, с материални активи, с договори, с кредити. Никой в тази държава не може за един месец да прекрати едно такова ета, защото трябва уведомление до НОИ. То е 30 дни. Уведомление до НАП, до банки, Държавен вестник за евентуални кредитори. Така че затова закона се казва да се предприемат действия и да се уведоми в рамките на един месец. Вие какви действия предприехте? Всъщност само прехвърлихте фирмата си или на кого прехвърлихте? Аз от трите фирми, които са работещи, съм прехвърлил и дяловете си. И от ЕОД-та станаха ОД-та и така нататък. Етато го прехвърлих на сина ми, защото другата процедура би била много по-дълга. Но аз не съм осъществявал търговска дейност в смисъла на закона. Вие не сте, прехвърляте на сина си, обаче защо не искате фирмата да бъде заличена от търговския регистър? Нещо, което се изисква по закон. Всъщност, вие оставате записан в търговския регистър. Това не би трябвало да бъде проблем, защото самата фирма не осъществява търговска дейност и аз съм предприемал всички действия за прехвърлянето и. И няма начин, когато си в тази ситуация, да извършиш търговска дейност, защото пък за да извършваш търговска дейност, трябва да уведомиш НАП, че започваш да я правиш. Тя може да не извършва тази търговска дейност, но вие стоите регистрирани за това. Ето, членът в закона за местното самоуправление казва така, за да не цитирам всички, но кметове на общини не могат да извършват търговска дейност по смисъла на търговския закон, да бъдат контролери, управители, прокуристи в търговски дружества и търговски пълномощници. Вие все пак оставате там. Смятате ли, че сте били подведени или от незнание ли се е случило това, че оставате във фирмата си по този начин? Аз не мисля, че имаме юридически проблем с този казус. Мисля, че всичко е направено в рамките на закона. Това мога да отговоря на този въпрос, защото реално аз след 4 или 5 дни самата ета вече, моята се заличава от търговския регистър. Така че всички действия, които трябва да бъдат,
направени, са направени от моя страна и хората, които се занимавали с този процес. Между другото, сигнала го подава бившият кмет Камбитов, нали така? Да. Вие в какви отношения сте с него? Ами, не мога да кажа, че имаме някакви отношения с господин Камбитов, нито когато беше кмет. Аз съм искал два пъти среща с него за тия 8 години, въпреки че смея да кажа, че съм някакъв човек, който инвестирал в Благоевград и е създавал работни места. Така че в тия 8 години не ме е приел. Отношенията ни бяха съвсем на хора, които се познават в града. Да, затова питам, какво е финансовото състояние на общината? Как я заварихте? Община Благоевград я заварихме с 24 милиона дългове, от които 6 милиона бяха ангажимент на правителството, което то изпълни. Преведоха ни 6 милиона, те бяха свързани с регионалното депо за отпадъци. Дълга стана 18 милиона. Ние успяхме за 3 месеца да го свиеме на 13 милиона дългове. Това е състоянието на община Благоевград към момента. Към вас обаче има упреци, че в първото си решение, което предприемате, искате процедура за възлагане на обществена поръчка за избор на оператор на новото депо край село Бучино, което пък обслужва 5 общини Благоевград, Симитли, Кочериново, Бобошево и Рила. Така ли е? Точно така е, да. Но това нещо е отхвърлено от КЗК. Има ли риск от това да има криза с боклука в общината? Не, няма риск да има криза с боклука. Ние сега транспортираме боклука в Костинброд. Защо направих това? В Костинброд. Защо направих това? Защото обществената поръчка, която е обявена за избор на изпълнител, е обявена еднолично от бившия кмет на община Благоевград. А ние сме сдружение на 5 общини. Затова спрях този договор да го подпиша. Извигах кметовете на 5 общини и на свое заседание ние избрахме да действаме по този начин. Защото самата обществена поръчка е незаконосъобразно направена. Добре, но това ваше решение спряно ли от комисията в случая? Това решение сега предстои да съберем кметовете на 5 общини, защото аз съм човек, който работи в колектив. 5 общини ще събереме и ще решиме как да действаме по-нататък. Защото и това ваше решение е определено като незаконосъобразно, но дали има проблем и с боклука в другите общини? Включваме сега на живо Ирина Жерева, за да разберем кога ще заработи модерното депо за боклуци, изградено за над 30 милиона лева, защото повдигаме темата, тъй като и цената никак не е малка. То беше открито официално от премиера в края на миналата година, но и в момента не работи. Защо и колко струва на данъкоплаците това забавене? Въпросът е към нашия кореспондент Ирина. Добро утро. Добро утро, Тони. Добро утро и на твоя гост, кмета на Благоевград Румен Томов. Всъщност, ето това е модерното депо, в което трябваше отпреди месеци да се извозва и преработва боклука на 5 общини. То беше официално открито, както и ти казват Бойко Борисов и предишния кмет Атанас Камбитов в края на мандата му. А в началото на мандата на настоящия кмет Румен Томов, с решение на Министерския съвет, се преведоха допълнително близо 6 милиона лева за депото. То обаче не работи и, както стана ясно, няма да работи още дълго време. Кметът отказа да подпише договор с фирмата, спечелила обществената поръчка. А решението му беше обявено за незаконно от Комисията за защита на конкуренцията. Кирил Илиев е тук, общински съветник от Благоевград, и Георги Кабзимански, който е кмет на Рила, на една от общините, собственик на депото. Господин Илиев, кажете, вие сте се запознали с това решение на КЗК. Как ще го коментирате? Решението е императивно и то казва така, че процедурите са спазени. Няма нарушение нито в Закона за обществените поръчки, нито в някои от другите процедури по избор на фирмата, която е така оператор на депото, и би следвало да се сключи този договор, защото няма пречки. За нас това политическо решение на кмета Томов е изключително икономически нерентабилно и това ще доведе до така, може да се каже, доста сериозни проблеми с бюджета на община Благоевград, с оглед невъзможността да се изплащат пък други разходи, които са. Разбрахме обаче, че господин Томов ще обжалва това решение на КЗК. До какво ще доведе това обжалване и това забавяне на откриването на депото? Според мен и според нашата група, това за обжалване ще доведе до това още няколко месеца да се изплащат едни суми за транспорт, които по наши така изчисления възлизат на около 200 до 300 хиляди лева на месец.
В рамките на 6 месеца това ще ни коства на бюджета 1 милион и 800 хиляди. Ако продължи повече, може 2-3 повече милиона лева, които според мен за... Да попитаме, защото нямаме време да попитаме и Георги Кабзимански. Във вашата община Рила в момента има ли проблем чисто финансов с извозването на боклук? Нормално да има проблем финансов, тъй като отдалеченото транспортиране на отпадъка струва много повече. Ако депото наистина заработи, ще бъде много по-евтино за абсолютно всички общини, които сме участници в това депо. Така че за мен също проблема трябва максимално бързо да се приключи, тъй като отчисленията трябва да остават в нашето сдружение и реално сдружението да управлява депото. Добре, благодаря ви. Това е за сега от тук. Тони, обратно към теб в студиото. Ирина, благодаря ти. Очакваме и допълнителен коментар от кмета на Благоевград. Сега наистина да повторим. КЗК отменя вашето решение като незаконосъобразно да отмените тази поръчка, която е направена, обществената поръчка. Вие казвате, че тя е възложена обаче еднолично от бившият кмет Кабитов, така ли? Да, точно така е. Тя е възложена без събрание на... без да бъде упълномощен кмета Кабитов от другите 4 общини, за да извърши тази обществена поръчка. Това нарушение да, ли е? Ами това е нарушение, това е незаконна процедура. Ако това беше обществена поръчка по европейски средства, с европейски средства, ние щяхме да дължиме санкции около 50%. Каква е цената, на която тази фирма ще извършва? Тази, която е избрана от Кабитов, ще извършва услугата? Цената е 5 милиона и 800 хиляди лева за 8 години. Така че, когато се събереме кметовете на общините, които са членове на това сдружение, ще вземем нашето решение. Добре, а вие искате и предлагате общинска фирма Биострой да се взема с тази дейност, но всички казват, че тя няма достатъчно капацитет. Вие трябва да инвестирате в оборудване, хора, изобщо технология, за да може тя да извоза боклука не само на Благоевград, но и на другите общини явно. Ами оборудването, което ще инвестира Биострой, респективно община Благоевград, ще върне своята стойност за около година и половина. Така че това е съвсем нормален бизнес план и аз мисля, че Биострой може да се справи с това. Колко е рентабилно обаче, питаме, включването на фирма, която тепърва ще трябва да навлиза в тази дейност? Винаги е хубаво, когато общинска фирма работи Благоевградска в Благоевград и в нейната община. Да очакват ли Благоевградчани криза с боклука? Не, не би трябвало да очакват криза с боклука. Благоевградчани трябва да са спокойни. Добре, благодарим за това участие на Румен Томов. Благодаря. Ще проследим какво ще е решението на Върховният административен съд във връзка с вашето обжалване на решението на Административния съд в Благоевград за това, че кметът трябва да бъде отстранен. Ние продължаваме с рубриката Чети етикета, Биляна Гавазова. Останете с тази сутрин.